Вълчан Войвода е поредица провокирана от засиления интерес към скритите съкровища на българските земи. Тук авторът Христо Краси ни разказва за бита, самосъзнанието, въоръжение, отпор и оцеляването на българщината, като преразказва записките на Поп Мартин, който съпровожда Вълчан Войвода. Христо Красин е роден и израснал в родопите. Родовият му корен е от Смолянско. Автор е на 12 книги с повести, романи и исторически изследвания, сред които са и съкровищата на Вълчан Войвода. Вълчан Войвода и Златото на Рим, и Вълчан Войвода и диамантите на Султана. Книги част от една поредица за иманяри и родолюбци, които обичат историческото четиво и са ценители на чистото слово, идващо от дълбоките извори на народния ни език.